Единственото мъртво нещо тук е надеждата да видя призрак. Чакайте! Чувам нещо. Това Дайре, мисля, че се движи. Това е свръхестествено. Леле, вижте как се плъзга бавно по масата. Сякаш го бута. Призрачна ръка. Май призракът изпитва технически затруднения. Дайрираха ме! Опа, съжалявам, Колди. Тоест, сигурно призракът съжалява. Аз платих отгоре. Аз трябваше да съм дайрирана. Добре, признавам, беше си странно. Летящите инструменти са си типични за полтъргайстите. Интересно. Но дали да не приключим преди призрака да нарани някой друг? Чакай! Графиньо Мария. Тя стои точно зад мен. Лекичко ме придърпва към себе си. Тя... Аз се махам от тук! Вече съм убеден! Духът е истински! Дори успях да настръхна! Настръхнах! Аз съм с предимство. О, благодаря за чашата. Май въжето беше твърде еластично. Добре ли си? Ха, не знам. Но боли по-малко от това да върна парите. Аз се разочаровах, че не се появи. Може би все пак няма призрак. Но пък какво беше това на видеото? Кой знае? Но може да е било... Добре, Стюарт, ще задържиш парите. Спри сплашенето. Аз не правя това. Чичо Кларк? Тате? Какво? Какво правя тук долу? Последно си спомням, че четях